Така, тази Астра, малък инцидент. Някой го е подправил отзад, пръснал е стопа. За щастие, тук нямаме големи поражения, то почти никакви, две леки дръскотини, което не е фрапиращо. Така, но този е ясен. Сега ще го свалим. Взели сме друг и ще го сменим. Така, вътре отваряме този капак. Сега ще се светнем назад да видим и има две гайки, които трябва да се развият. Къде сте ме? Така, ето едната, където я развихме, ето е и другата. Те са пластмасови, ще развием и ще видим дали така ще излезе стопа и трябва да има и кабели едно друго. И така. Сега развихме двете гайки и би трябвало с дърпане назад. Сега излезе по някакъв начин. Значи тук имаме една букса. Тя е лесна. Тук тази щипка гледам, че се напъха. Предполагам, че не се сваля. Отдолу имаме един водач и тези два болта. Не е трудно. Вадим буксата, слагаме другата и да видим дали компютърът ще си приеме новия стоп. За самата букса, значи дърпаме това червеното назад. Малко трудно фокусираме. Така, дърпаме назад и после натискаме тази черна пластмаса, за да може да освободи щипката. И така излиза. И така, нищо не се наложи друго да правим. Няма чистене на грешки, такива неща. Всичко изгасна на таблото. Свети идеално. Така че, лесна смяна като цяло.